Село Широки дол е третото по големина село в община Самоков. Намира се в югозападна България, в подножието на Плана планина. Името му идва от неговото разположение в един широк планински дол, от всякъде оградено с планински ридове и възвишения, откъдето се разкрива една чудесна панорамна гледка дори към Рила и нейните върхове. Намира се на 6 км от Самоков и на 50 км от столицата София, което според мен е едно доста благоприятно разположение. Брой жители по последни данни в момента 989 жители, брой къщи около 530. Имаме и доста вили, като се има предвид, че към землището на Широки дол се отнася и вилна зона Мечката, а там са доста вили над 150 и лятото става доста по-голям брой на жителите от това, което е по адресна регистрация, по постоянен и по настоящ адрес. Село Широки дол най-напред е било горе в местността Джаловото и се казвало Джаловци. Било е на 65 къщи, даже по-голямо от Самоков. След това оттам се преместват насам, понеже няма вода и за пиене и за стоката не е имало вода. Оттам, доколкото знам от стари хора, в една местност, Проданов, Лаката се каза. Там са били много малко. Много малко. Носила ги дерето от Проданов дол, много идвало големо. И оттам се преселват под този скат нагоре. Високата част са вземали, за да не ги носи реката. И после почват да се разширява селото, защото се увеличават хората. И тук като се попълват всички така местни места, които са вече годни за дворове, преместват се оттатък реката. Доколкото ми е известно, 19-20 година, първата къща била оттатък, даже се знае коя е, на Стефан Мишев. Реките в село Широки дол се казват Широкодолка. Река Широкодолка и река Палакрия. И Широкодолка е опасна, кога дойде много. Вот има два дола отгоре до Жателов дол и Кавако. Две се съюзат и стане Широкодолка големи. Имаме много оброчища. Свети Спас, където е било преди турско робство, там се е правило, и което било крепост. А оттатък на калето се казва бойна падина. И са се отбранявали при война. Значи Свети Спас, Свети Георги, Света Тройца, Свети Дух, Света Петка, Свети Илия. Паракли са само два имаме сега, за сега. Тук Свети Илия и Свети Спас, който още е в строителство. Те затова са идвали тук хората заради водата. От двете страни къщи, водата мина, от тази вода била е много чиста. Искам да кажем, че много е чиста. И дори по-нагоре са взимали вода да си месят хлеб, защото чешми нямаше. Има една кладенеца, тази, тук недоколя после е правена, у новото село, Бресто не е имал. Свиленица. Тия са чешмите, които и горе Топлико има една.
Обичаите, тук си от черквата имахме два обичая. Готвехме си на Архангелов ден дома яхни и тук си точно на деня идвахме, оставяме си котлите, влизаме си в черквата, чети попа, после излезне пораси, обиколи и курбаните и си излезнеме. На Свети Никола пасащо. Рибата, имахме си па обичай, никой не оставяше да не дойде този обичай, този празник, се си идва тук. Свети Елия си от край време имаше един деда Ангел Димов, он коляше кравите. Там на оброчището, като са какво ги колят там, тия момчета сегашните. И идехме си цяло село. Идеше. А Свети Спас си беше частно. 3 хора, 3 кащи коля там ягнета. И си занесея месея погачи, занесея хлеб. Това е било, аз съм още дете, после пак съм išла, ама дете кога съм išла. На Киро майка му и баща му, първо беше деда му, деда Мите, после майка му и баща му на Мите. С них съм išла. Постелят на поляната, месалите, паничетата и там си готвея яхните. И щом стигнат яхните, наседаме, слагат ни, 3 хора правят курбан. Баба Свиленке, тук виждаме много красиви хлябове, направени от кого в село Широки дол? Те са направени от младите булки, които са танцори и сега ще ги видите какво хубаво играят, са хубаво облечени и са специалисти по всекакви ястия и местни работи. Традициите в месенето на хляб, на погачи, на всички тези красиви и вкусни неща от старите на младите ли се предават или младите сами се учат? Понекога, кога има и стари в семейството, учат се от старите, които не по Самоков работят и по сладкарски цехове и оттатъка се взимат полука как се работи и така се култивират и знаят как се месят хлябове, козунаци, погачи. С мая се приготвя погача, като първо се слага млеко пресно, малко хладко, слага се маята, една лъжичка захар и като тръгне маята, пребърква се няколко пъти и се изсипва в легена ли в съда, който ще се бърка и се измесва и се остава пак да пойде, така си го казваме, да се пойде и като вече е готова, ако иска с яйца да се слага, като козуначина може и пак се измесва и пак се остава да втасва и тогава вече се размесва и се слагат за пече. Ковалмите са тия. Това е тегеле. Това се е работило на ръка. Не е нещо на машина. Всичко си е правено на ръка. Старите хора си го правиле. И това също и тия работи. Всичко е от тогава. Ръчно. Плата е бало се е ткало от вълна. Прело се, па се е тъчало, па после се е валяло на валявица, па тогава е правено на сукно. Терджи мало тогава на ръка е шиено и после са си го бабите шариле, какво са си искале по ни на желание. Тая носия, която е сега на тебе, на колко години е? От 100 може да и повече години. Това сукно. Има най-различни носии тук в Широки дол.
от време едно са най-старите носи, където Кака Василка го каза. След това почнаха, казва се, литаци. С шевици пак, с пазвета, това му казваме пазвета, кърпите, казваме му валя, при нас е вала. И така се продължава. Германскай душой, завърти оро на къде мене срещаю ме, и тада ти вида белото лице. Младите не ги знаят. Искаме да ги учиме да пеят, да не се забравят тия стари песни, които сме ги наследили от бабите ни, от майките ни. И ние си ги поддържаме така, като се съберем. Ама кога беше да тръгнем на жетва, в каруцата или пеша, всичко се пеше. Под двугласие, отпевяме си едни на други, на нивата пасваше по едната, пее другата отпевя и много се хубаво прекарваше, оно беше... От всекъде се гласове чуеше? От та страна, от другата. От всекъде се глас чуеше на младежа, по нивите. Едни поят на този връх, като ги чуят на оня връх, почнат да поят. От така поят. Различни песни имаше на времето. Много. По седенките пееха ли? Седенките се клат и мене мама млати, като викнехме да запоеме, ако е лайго шаро, лайго, по-налам го, дай го скожих, връни го. Ако е спалто, приемаме го. Значи това е знало у наше време. Параклиса Свети Илия го посрехме 2000-та година с доброволни такива спонсори, доброволни трудови така начала и кръсто също е дарение от местни хора. И продължаваме, енергото ни даде стълбовете, даде ни токо безплатно. Това е от векове оброчище. Тук имаше дупка едно време, там правя казаните. Котли по право. Изкарваше всичко с каруци, обаче след сега вече като навлезна новата техника с колите и си продължава и за напред, така ще бъде. Може би там църквата поне дали грамотевици, нещо от религията, там идва това Свети Илия и на времето са ходили такива свещениците с хора, населението, за дъжд да се молят. И това, и горе също има един това оброчище Света Троица. Пак на времето са вървали хората в това, като ходят с тия репиди, тръгват от селото, излизат от гората на место и там се правеше курбани, обаче тук остана вече постоянно. В нашото село Широки дол, аз не съм местно от тук, ама съм от 50 години тук. Когато дойдох първите години, винаги се тук правеше курбан, давахме котли, събираха дърва по селото. И като дойдехме, музика, оро, песни, кой какво може, всичко тук се правеше, не се едеше на площада. И след като вече решиха да го правят долу,
По време на стопанството, кога беше, свалиха го долу курбана на площада, пак си давахме котли, пак се правеше курбана, оро, сергии, народ от всякъде. От всякъде. Кой откъде има роднини, близки си ги покани да дойдат. Раздаде се курбана, приберат се вкъщи, погостат се, почерпат се и пак слизат и до сред нощ. Кой какво може така играе. И се надиграват, и се надпяват, и всичко ставаше. И беше много весело, и сега не е лошо. Ох, традицията не е изпусната въобще. Нито една година не е отминат курбан да не се направи. Това е от векове този празник. Специално тук, още като дете помня, че се правеха курбаните. Само че тогава нямаше параклис. Сега вече имаме параклис и хората се събират, за да могат да се видят трудата. Курбана тази година е 3 крави, тони 800. 18 казана по 100 кг. Вече там зеленчуците и подправките, които са си за нашия курбан специални. Сутринта в 4 часа се пали огъня. Както виждате, 11:30-12 трябва да сме готови. Така че това са 6 часа, 7 часа. И благодат, и избавление, и благословение Йорданово на Господа да се помоли. Черквата, нейният патрон е Свети Николай Мирикрийски чудотворец. Податки за построяване категорично и категорични няма. Значи по документи няма, но така по предания, по данни се оказва, че първо тук е било параклис. На мястото на днешния алтар е било параклис и след това черквата спрямо увеличаване на населението и нуждите на населението е увеличаване, пристрояване 4 пъти, на 4 етапа. Най-така фрапиращата, интересната икона е в самия алтар. Значи преди 10 години започнахме основен ремонт със собствени средства. Алтара беше варосан. С една дума беше замазан с вар, варосан и се чудехме, като влизахме да правим ремонт и така нататък, какво става, вънка има икони, а пък вътре няма. И когато почнахме ремонта, с една тесла така,
майстора взе да чука и за нас взеха се покажат стенописи и се оказаха, че такива стенописи в нашия регион няма. За съжаление обаче, парите изобщо не достигнаха да се реставрира тази икона, стенописа. И още за по-голямо съжаление, че пък ремонта не е завършен, не е довършен, по проста причина, че в олтара има още много работа да се върши и особено стенописа и не може да бъде осветен след ремонт, такъв основен ремонт. И вече 10 години свещеника служи на неосветен олтар. Черквата е престроявана на 4 етапа спрямо нуждите на населението. Вероятно с увеличаването на населението, нуждите са се увеличавали също. Като първият етап е тесната част, където всъщност е черквата. Това е била външната стена на тогавашната черква. Тя е бутната и след това именно уширение от към южната страна, от към пътя, като в тази част е построено едно скривалище, което го има и явно е, че е строена през турско робство. Във всички дни черквата се е ползвала. В наши дни абсолютно. И в момента си имаме свещеник, постоянен свещеник, Петър Пенев, който почти във всяка неделя и на всички празници е тук. Той си е наш норийски свещеник. Предполагам, че през всички тези векове тази черква е строена, съградена и пазена от тези хора. И не се надявам, а по-скоро съм и аз свидетел, че до наши дни не е оставена нито веднъж да бъде затворена, неподдържана, оставане на произвола на съдбата и винаги по всякакъв начин, когато се е налагало, с хората са се озовавали и са правили това, което е необходимо за черквата. За да запазим до наши дни такава, каквато виждате сега. Живота на село, аз много си го харесвам. Родена съм си в Широки дол. Откакто се помня, все съм тук. 5 години учих в София. Това е единствения период от време, нали, в който съм била откъсната. В София не можах да свикна. В смисъл такъв, че много динамика, много хората са забързани и в един момент си се върнах обратно тук. Младите хора в селото би могло да ги задържи единствено, ако имат хляб, имат поминък, работа. Било земеделска, било хубаво, би било много хубаво даже, ако се направят някакви малки цехчета за преработка на нещо си. И това е единствения начин. Близостта на града, много хора действително предпочетоха Самоков, други даже София. Самоков не мисля, че е също алтернатива. В София отиват било заради работата, било заради това, че децата вече са големи и отиват да учат, пък без контрол вече е малко по-сложно. И така, най-вече работата ги определя дали ще живеят на село или ще заминат. Картофопроизводството в наше време може да бъде поминък в едно село. Конкретно за нашия регион е поминък от много дълги години. Произвеждат се картофи постоянно, дори в последно време повечето млади хора се ориентират към земеделие и обработват площи, засаждат картофи. Нашата ферма е от 2 години. Тук сме 4 човека, не съм само аз.
Започнахме с 5-6 телета, какво се казва, и някое прасенце за домашни цели повече. И полека почнахме да взимаме крави, юнички. Сега оставаме телетата, където са ни от нашите крави, за да увеличаваме стадото. Стадото ни от 32 бройки, нали, доятни крави. Имаме около 25 телета. В наше време не е никак рентабилно това животновъдство. С тия изкупни цени на мляко, скъпи фуражи, гледачи, заплати, нали, за гледачите са. Никой не иска и да работи тази работа. Общо взето е това. Ние ще се бориме доколко можем и ще видим какво дойде натам. И по-спокойно тук от града Самоков не е много голямо, обаче тук си е по-спокойно. Прибираш се вкъщи, дворчето, няма лудници, няма нищо. Земеделие и гледаме градината и фасула, където отглеждаме домати, чушки, цвекло. Ражда ли се? Ражда се, може да видиме, да видите какви са. Те фасула почна да зрее, може да го береме. Има само една нива садиме и градини имаме две с картофи. Плодородна ли е земята около вашето село? Сега нагуби всичко, понеже няма стока много и не се тори и всичко диво става. Тревата. Колко стока гледат в момента в Широки дол? Крави, овце? Има ли? Има към 40 крави. И овце е некъде толкова. Козипа също толкова. По 40? Да. Един частник има около 40 и другите има около 40. 180 кози. Защо така почнаха да изчезват животните по нашите села? Сега какво да ти кажем? Хората почнаха да няма какво да правят и губят всичко. Надеждите, нема работа, нема такова и не може да ги отглеждаме. Към днешна дата в селото основното, с което се занимават хората, е земеделие. Производство, отглеждане на картофи, на пшеница. Има хора, които отглеждат и животни, предимно по 1-2 крави, овце, кози. Това е. В Широки дол живея от 4 години. Аз сме дошли преди 9 години да си купиме къща. Много ни хареса. Селото е прекрасно. Хората са прекрасни. И най-много ми направи впечатление, когато дойдох тук в библиотеката, че много отзивчиво ме приеха. Къде дойдохте? От София. Софиянци сме, аз и съпругът ми. И много ми харесва. Селото е прекрасно и хората са прекрасни. Моето хоби, това е така наречената самоковска шита дантела. Тя се прави с игличка за шиене, не се плете, не се да кажем тъче, защото калоферската дантела, например, тя е на принципа на тъкането. Това е една най-финната дантела, която може да съществува. И тя ми е предадена от баба ми. Също така се занимавам и с бродерия, мога да правя и калоферска дантела, но наистина страстта ми е шитата дантела. Опни ми, тропни ми, шарени чорапки,
Опни ми, тропни ми, шарени чорапки, че не мога, че не мога, че не мога, че не мога за вода да ида, че не мога, че не мога за вода да ида. Ох тия, ох тия, ох тия, ох тия, пусти ергени, ох тия, пусти ергени. Дечицата, които сте тук в тази група, с какво се занимавате през лятото? С игри най-много, но това лято по-интересно. А защо госпожа Йовева какво ви показва? Много работи, хубави. Трудно ли е да се бродира? Не, като се научиш е много лесно. Данчо, какво правят децата в Широки дол през лятото, момчетата по-точно? Ми карат колело, играят си с другите момчета, ходят на риба. Най-голямата риба, която се хващала в Палакария, колко беше голяма? Кажи ни. Толкова. Браво! Много голяма риба. Има ли нещо в Широки дол, тук в гората, в природата, което не би го заменил за нищо на света? Колелото. Колелото не е в гората. Чушката пръшка. От 5 години играем в Широки дол, където ние сами сме си направили отбора, приятели, познати. Вече 5-та година участваме, обаче много е трудно с финансите, с поддръжка на стадион. Пак сме благодарни към общината, вече ни пуснаха миналата година 15 000, които ги вложихме в съблакалнята, в ремонта. И така, трудно, обаче някакси си се оправяме. Как се казва отбора на село Широки дол, футболния отбор? Широки дол. Гранит Широки дол. ФК Гранит Широки дол. В коя група играете? В Окръжна. София Изток, мислим, че беше. София Изток, Окръжна група. Вие сте един от активните фенове. Как се поддържа на днешно време отбор, селски футболен отбор? Трудно. Много трудно. Иска си разходи, иска средства, трябва си и хора да си се организират, да се черта един стадион, да се прави. Ето тук виждате и седалки сме направили, и вътре са облекалнята, и тя е горе-долу добро ниво, където мислим, че други отбори трудно го имат това нещо. Има ентусиасти в селото? Да. Тук 10 човека сме, където се занимаваме с това и горе-долу за сега го поддържаме. Колко време ще изкараме, зависи от средствата финансовите. Доста хора идват и в момента. Има ли интерес от широкодолци към футбола? Има. Голям интерес и затова го поддържаме, защото е празник за селото. Танцови състав в село Широки дол съществува от миналата година, точно една година направиха, август месец сега. Около 20
танцорки и едно момченце играе. Колко пъти в седмицата репетирате? В седмицата репетираме един път. Един единствен път по час и половина. Когато имаме изяви, репетираме и по-често. Танцови състав в село Широки дол се казва Виделина на името на читалището в селото. Защо участвате в този танцов състав? Защото имаме желание да танцуваме и идвани отвътре, както казват старите хора, и с огромно желание. Просто ние сме млада формация, но имаме голям напредък и с голямо желание танцуваме народните танци. Когато човек има желание, съчетава време за всичко. Ходиме на работа, къщната работа въртиме и съответно танцуваме народни хора. Старо село в смисъл, че отдавна е създадено селото, но в селото има много млади хора, млади семейства, дечица, детска градина има. Мисля, че в сравнение с младите хора ние сме младо село. Широки дол се казва Виделина, създадено е през 1932 година. Тази година имаше 80 годишен юбилей. Има състав за автентичен фолклор, женска певческа група, която е от 58 година и е с много награди и по всички фестивали е участвала и вече са рядко с такива групи, които пеят наистина автентичен фолклор. Наистина вече са възрастни участничките, но се надяваме така да има някаква приемственост, да почнат да идват и на средна възраст жени, които да се учат от тях. Отскоро имаме и танцов състав, който е с голям ентусиазъм идват и имаме желание също да почнем да участваме по изяви. През тази година ходихме на Велико Търново с женската певческа група, където бяха наградени с грамота. С танцовия състав ходихме на Търново, на празника на Самоков и тук по съседни села, където ни канат по изяви, сме ходили. Напоследък почваме да привличаме дечица повече, да идват тук да участват в тържества, правиме сценки, приказки и в библиотеката се опитваме да ги занимаваме, за да може да не са само по улиците и пред компютрите, а да се придържат към четенето, да не забравят, че компютъра не може да замести книжката. Бъдещето в младите хора. Има много млади деца, студенти, висшисти, които надявам се да се реализират в границите на България. И аз виждам бъдещето и на Широки дол в младите хора. Аз много се надявам да останем наистина едно младо село и да не се намалят жителите му, защото първо не сме толкова отдалечени нито от Самоков, нито от столицата.
Голямо ни е селото и хубаво и се надявам и за в бъдеще да остане така. Да имаме повече млади хора и дечица, които да си останат да живеят тук. Според мене има и за моя радост все повече хора го показват, стараят се да участват в живота, активно в живота на селото, затова според мене наистина има едно много добро и сериозно бъдеще селото ни. Никотенце въведи птички, едно братце, 10 стички, сестра и 10 крачки, 2 мишета с мустачки. Що мишета за стейката трудна ме. Thank you.